Любимата Заза се завръща по-добра от всякога. Готови ли сте за количката, която ще промени разходките ви? Ако търсите детска количка, която е удобна, сигурна и лесна за използване, останете с мен. Ще направим тест в реални условия и ще разберете защо Буба Заза 2 е толкова харесвана. Сигурност и удобство още от първата разходка. Нека започнем от основното – стабилността. Заза 2 идва с подобрено шаси, което осигурява надежност на всякакъв терен. Просторният кош за багаж побира всичко необходимо, а ергономичната седалка прави всяка разходка комфортна за детето. Всичко тук е направено така, че да бъде лесно за родителите и приятно за бебето. Бърз въпрос! Коя функция на количката ви е най-важна? Напишете в коментарите. Ще пробвам количката на различни настилки – асфалт, трева и павета, за да видим как ще се справи. Няма нужда да се притеснявате за слънцето. Сенникът на Заза 2 се разширява с ципове и има 50 фактор защита. Регулира се лесно и безшумно, така че да не будите детето по време на разходка. Ще оцените това. Специалният кош е с антирефлукс функция и памучна материя с сребърни иони, които намаляват риска от алергии. Обезопасяване с едно движение. Закопчаването на коланите никога не е било по-лесно. Новата магнитна закопчалка на 5-точковия предпазен колан ви позволява да го закопчаете с една ръка. Удобно за родителите, сигурно за детето. Компактно сгъване без значение от посоката на седалката. Голям плюс, независимо дали седалката е обърната напред или назад, количката се сгъва лесно и става компактна за съхранение и транспортиране. One-click спирачки – сигурност на всякакъв терен. Натискате веднъж и количката стои на място. Спирачките на Заза 2 са създадени да работят стабилно дори на неравни повърхности. Двойни амортисьори за плавно возене. Тук имаме нещо наистина полезно. Подобрена амортисьорна система с две настройки. Може да изберете по-мека за неравен терен или по-твърда за гладки настилки. Всичко с натискането на един бутон. Без помпане, без главоболие. Гумите осигуряват гладко движение по всякакви терени и могат да се свалят за почистване. Още удобства, които ще ви харесат. Вентилационен отвор в сенника за свеж въздух. Регулируема облегалка, почти легнало положение за сън. Реверсивна седалка, сменяте посоката за секунди. Регулируема дръжка с екокожа. Удобна за родители с различен ръст. Просторен и затворен багажник. Място за всичко необходимо. Комплект аксесуари. Раница, поставка за чаша, дъждобран и мрежа против насекоми. Създайте своята система за пътуване. Количката е съвместима с различни кошници за кола, чрез адаптери и поддържа модели като Tutis, Avionaut, Kindercraft. Ако ви е харесала Буба Заза 2, натиснете бутона за лайк и споделете с приятел, който търси количка. И не забравяйте, коментарите са отворени за вашите въпроси.